Здравейте, казвам се Иван Пенов, председател съм на управителния съвет на Фондация Земята източник на доходи. Един от нашите успешни проекти е интегриране на ромски общности чрез икономически инициативи. Проектът започна с помощта на Фондация Америка за България, после го продължихме с Тръст за социална алтернатива. И то е една много важна стъпка от това, което започнахме преди повече от 17 години. И за нас това е програма Земята източник на доходи. И основната цел на тази програма е да помогнем на хора, основно от селските райони, да започнат самостоятелен бизнес и по този начин да се издържат. Модела, по който работим, или подхода, съчетава два компонента. Един е развитие на човешкия капитал, другия компонент е достъпа до материални активи. Значи, в повечето случаи има организации, които предоставят само обучение или развитие на човешкия капитал. Има други организации, финансови институции, които предоставят достъп до материални активи. Само че нашия дългогодишен опит показва, че тези две неща трябва да са съчетани в една система, обща система, и точно това ние направихме, като съчетаваме обучението. Първо ние подбираме хората, виждаме къде са им тесните моменти и гледаме да им запълним чрез обучение, консултации на място това, което им липсва. Когато започнат да прилагат иновативни технологии, ние им подпомагаме и с това те да си ги закупат тези неща, материални активи, като основният фокус, който имаме, е не индивида, а семейството. Значи проблема в бедността, проблема с доходите е проблем на цялото семейство и затова ние не работиме с определен човек, член на семейство, а с всички в семейство. Мъжа, жената, децата и така нататък. Обученията, които правиме, те са в зависимост от нуждите на семейството. И в повечето случаи обученията, консултациите, те са един вид обучение чрез правене, а не само на теория. Работата ни по проекта в Пловдивска област включва няколко основни елемента. От една страна ние подкрепяме инициативните хора в селските райони да могат да станат собственици на земеделската земя, която те обработват. Подпомагаме ги в закупуването на най-различни дълготрайни и краткотрайни активи. Например, малки трактори, помпи, системи за капково напояване. Помагаме им да изградят своите найлонови оранжерии. Купуваме семена, найлон, маркучи, овощни дръвчета и най-различни други активи, които подпомагат тяхната дейност. Нашите експерти предоставят на участниците в програмата различни консултации в зависимост от техните нужди. Агронома регулярно посещава различни населени места и в зависимост от необходимостта там проследява здравословното състояние на културите и се опитва да даде максимално точни, ясни, разбираеми за хората препоръки по отношение на евентуално мерките, които те трябва да предприемат, за да се справят с различни проблеми. За периода на проекта имаме дадени над 1700 агрономически консултации, като освен тях даваме още икономически и юридически консултации в зависимост от конкретните проблеми на производителите. Организираме още различни тематични обучения по наболели за производителите проблеми. По проблеми, които ние сме преценили, че през годината са по-често срещани. Такива обучения са свързани с някои новости или важни елементи при резидбите и формиране на короните на трайните насаждения, при напояването и евентуално торенето на зеленчуковите култури. Всяка година излизат най-различни новости във връзка с мерките за директни плащания на площ, с които ние се опитваме да запознаем стопаните. Също така дневниците за растителна защита, които са много важни. Агронома непрекъснато следи коректното попълване на тези дневници и евентуално, ако има някакви проблеми, гледа да ги коригира на време. За участниците в програмата разработваме типови технологични карти, които са съобразени с почвено-климатичните условия на районите, в които се намират техните стопанства.
както и на отглежданите от тях култури. Самите технологични карти са достъпни както за нашите участници, така и за други стопани в районите, в които работим. Те могат да бъдат свалени от нашия сайт. Много важна за нашите участници е подкрепата, която ние им осигуряваме при комуникацията с институциите. Основната задача на един земеделски производител е да произвежда вкусни и качествени земеделски продукти. За съжаление, системата изисква от него да е снабден с голям набор от най-различни документи и да отговаря на множество нормативни изисквания. Ние се стараем максимално да облекчим тази административна тежест за хората, с които работим. Участниците непрекъснато се консултират по отношение на документацията, която трябва да водят в своите стопанства. За това какви са тия документи, които трябва да се водят, как трябва да се попълват. Нашият опит се използва за изграждане на капацитет и на други местни организации. Ние не само обичаме клишето гледай, мисли глобално, действай локално, но и вярваме, че това е пътя, по който с много подобни организации като нашите, работещи на местно равнище, действително можем да дадем своя принос, за да се подобри живота на хората в отделните населени места, а оттам да се подобри живота и на цели региони. Здравейте, казвам се Мариана Шишкова и съм част от екипа на Фондация Земята източник на доходи. В рамките на проекта аз изпълнявам длъжността финансов менеджер по разпространение на модела. Към настоящия момент ние работим с 5 партньорски организации в страната. Това са Сдружение Ларго град Кюстендил, Фондация Бъдеще град Ракитово, Сдружение Нов път село Хайредин и съответно Сдружение Свят без граници град Стара Загора, и в Ямбол партньорската ни организация е Фондация Болни от астма. Като асоцииран партньор в рамките на този проект ние работим и с Сдружение Асоциация Интегро град Разград. Здравейте, Спаска Петрова съм, Сдружение Нов път Хайредин. От 2014 година Сдружение Нов път е партньор на Фондация Земята източник на доходи град Пловдив по проект, който се занимава с подкрепа на предприемчиви младежи и хора, които искат да стартират собствен бизнес. Ние подпомагаме финансирането на тяхните инициативи, оказваме им методическа помощ по време на изпълнението, както и подкрепа за устойчивост за развитие на бизнеса по-нататък. Аз казвам Сашо Ковачев и съм председател на Сдружение Ларго Кюстендил. Каквото и да си говорим за тезите, свързани с интеграцията на ромите, всичко минава през заетостта. Нещата могат да се случат, да се подобрят само ако хората в един ромски квартал достигнат много добри нива на заетост. Аз съм Янко Асенов Кривоносов, председател съм на управителен съвет на Фондация Бъдеще Ракитово. Подходът ни харесва в това отношение, че прилагат и има социален елемент, има образователен елемент, има и трудови доходи. Казвам се Ганчо Илиев и съм председател на управителния съвет на Сдружение Свят без граници. Сдружението е партньор по проекта на Фондацията за Земята източник на доходи. За мен този проект е един от устойчивите проекти, които организацията реализира на територията на областта. Здравейте, казвам се Кина Асенова, от град Ямбол съм председател на Фондация Болни от астма. От 2014 година Фондация Болни от астма започна да работи съвместно с Фондация Земята източник на доходи по проект интегриране на ромски общности чрез икономически инициативи, и от 2014 година до сега програмата се развива много добре в регион Ямбол. Безработицата в селските райони е много висока, няма алтернативи и ако искаме да запазим това население в селата, ние трябва да им помогнем те да имат доходи, които да им осигурят и нормален стандарт на живот. С реализацията на проекта едва ли могат да бъдат решени някакви колосални проблеми на
общността като цяло. Но това, което се стремим ние да правим чрез реализиране на нашите инициативи и участието в този проект е точно да дадем възможност младежите, младите хора, участниците в проекта, представители на различни общности да имат възможност сами да решат какво искат да направят, да им окажем съдействие за стартирането на инициативата, която искат да предприемат и да им помогнем в тяхната устойчивост. Какво ще рече това? Един път да разговаряме с тях, да видим тяхната насоченост, да ги мотивираме за участие за развитие на собствен бизнес, да им покажем силните и слабите страни на бизнеса, които те са решили да започнат, да им окажем методическа помощ при търсенето и намирането на най-добрия инструмент, примерно, който е необходим. Стигнахме до извода, че ако един безработен представител от моята общност няма как да му говорим непрекъснато за образование, той си мисли за валията как днеска да изкара 5 лева и ние като му създадем трудова заетост, той започва да мисли малко по-мащабно, т.е. отделя средства и за подобряване на образованието. Подходът им е много хубав, защото освен, че помагат на семейството, грижат се за семейството, стимулират и тези хора и насърчават младите хора да продължат образованието си. И за децата в семейството, ние се опитваме да им първо да ги държим в училище и по-голяма част от обучението да стават в училищата, особено в специализираните селско-стопански училища, тъй като там се дава базисна подготовка и излиза по-евтино, де-факто, после да се допълват тези знания. Доста по-трудно, ако се започне от нулата. Ако заетостта в квартал Изток, в който сме сега и в който ние работим, достигнат над 80%, тогава много лесно ние ще може да влияем в другите сфери. Сферата на образованието, сферата на здравеопазването и сферата на жилищните условия. Защото те мигновенно ще почнат да се подобряват по съвсем естествен път и инвестициите, които ние ще направим, ще бъдат много по-малко. Но важното е хората, основният проблем да се хване е проблема с заетостта. Чрез проекта ние подпомогнахме хора, които развиват земеделски и неземеделски бизнес, като инициативите са насочени в това да бъдат устойчиви техните бизнеси и да намерят реализация на пазара. Ние никога при нашите инициативи не гледаме самоцелно да закупим нещо и да накараме хората да правят нещо. Човека трябва да има сам желание, да ни потърси и ние сме готови да им помогнем на нашите хора. През този модел даваме друга гледна точка. Помагаш на хората да работят, не системите за да решат държавните проблемите, а самите хора през труда си, през доходите, които изкарват, да решават семейните си проблеми, да посрещат ежедневните си нужди и да подобряват както здравния, така и образователния си статус. Само през това реално променяме средата. Средата, която е в семейната и след това общностната среда. Създаваме здравословна среда за общността, в която живеем и работим. Резултатите от нашата дейност, която е вече доста години стана, ни показва, че този подход дава бавни резултати, но пък в дългосрочен план тези резултати са устойчиви. За мен проектът е един от най-устойчивите, който може да съществува във времето на процесът на интеграция на ромската общност. Определено този проект има бъдеще, защото хората развиват способност за създаване на бизнес, развиват успешни бизнеси и надявам се в партньорство и експертния опит на колегите от Земята източник на доходи да имаме едно успешно бъдещо партньорство, което наистина даде възможност на повече хора от общността да реализират своите идеи и мечти. Има нещо, което ни обединява. Това е каузата да помогнем на колкото се може по-голяма част от немалката общност в България. През последните години наблюдавам, че вече имаме участници, които са преминали през фазата на генериране на доходи за просто оцеляване на домакинствата.
и се опитват да превърнат своята дейност в успешно бизнес начинание. Именно в този момент фундацията и нейната подкрепа е толкова важна за тези хора, защото те започват да се сблъскват все повече и все по-често с административната тежест на държавата. Често се задаваме въпроса ние самите. Какво ни кара вече повече от 20 години да се занимаваме с проблемите на древните земеделски производители и с хората в селата и градовете на България и по-точно тук в Пловдивска област. Може би това, което ни обединява е виждането и разбирането ни, че хората действително са най-ценният капитал на нашата държава, а хората в географски изолираните общности, на селските райони на страната в България, се нуждаят от подкрепа, самочувствие, за да могат да разгърнат своя потенциал. Като равносметка за изминалия път до момента, фундацията не е подкрепила над 160 семейства. Тези хора са закупили и са станали собственици на 550 декара земя. Общо с наетата земя. Те обработват над 1000 декара земя само в Пловдивска област. И специално искам да подчертая, че това са земеделски култури, които са трайни насъждения, лозя и зеленчуци. Над 300 души честно изкарват своя доход от земеделие. Те са в 19 населени места на Пловдивска област, в 10 от общините, селските общини на област Пловдив. Освен над 320-те икономически и селскостопански инициативи, които сме подкрепили, през последните 5-6 години ние сме успяли да подкрепим и 19 неземеделски инициативи, свързани с откриване на обекти, които липсват в населените места. Интернет кафета, магазини, всичко това. Поне в 4 населени места на областта можем да кажем, че промени облика на цялата общност в тези населени места. На фона на все по-изощаващите селски райони в страната, ние виждаме, че в населените места, в които работим, има много осезаем напредък. Има развитие на предприемачеството, има живот. Това за нас е доказателство, че модела, който фундацията прилага вече над 20 години, работи и то работи устойчиво. До момента в Пловдивска област сме подкрепили 160 семейства и дейностите, които те развиват, икономическите инициативи, осигуряват доходи на около 650 човека. Партньорските организации са подкрепили 90 семейства и този бизнес осигурява доходи на около 370 човека. Значи, ако сумираме тия две цифри, общо са подкрепени 250 семейства, а от това, което сме подкрепили, доходи получават 1020 човека. Значи това по своята същност е едно малко над средните предприятия. Фактически може да осигури такава заетост. Специално трябва да благодарим на Америка за България и на Тръста за социална алтернатива, че повярва в нас в последните 7 години и ни подкрепя. Това ни даде от една страна самочувствие, а от друга страна и възможност да се опитаме и този наш опит, трупан тук в Пловдивска област, да видим може ли да се превърне в модел, който да подкрепи развитието на местни общности в селските райони на страната ни.